Защо? Нагласи ли го? Чакай да махна тези. Защъркала, кажи. Кажи защъркала. Кажи, остави го него. Кажи защъркала. Олика, апа. Той стъркал да уха. Да си ляба и събуди своите уша. Я кажа зеленчуците. Зеленчуци, ойто не яде, той улямнище да порасте. Не ще има. Махозови страни, ще обобеги моховци. Това е ладо. Пата, стига да пу. Лъсел, отвор. Се смей. Мата се върне. Така, кажи сега за кукичето. Кукичето се мило. Стал се по-мило. Точно бяло. Слънце на цяло. Ами на захарчето как беше? Аз съм взял добре захарчето. Това не водим по тази суцелата Кажи ние. Тя е грозната вече. за децата от уста. Я ми кажи за гъбките. Растат опите в ората. Пусни долу. Пусни долу. Я кажи за гъбките. Растат опите в ората. Терей пак сладко спят ли в сите да си стъмбуле. Как беше за тъща? Стъмбуле. И стъмбулчупа. Хей. Тук гледай, виж. После? Хей. И вече Штрак! И това на мен. Кажи за горската, за горската баба Костенурка. Ти кое знаеш цялото? Бабо, мав. Где така? Кажи. Бабо, мав е в тета, а ти съм точно за хата. А ти здесь това, без алитата е Да съм канен на свирня. Ще правиш ти си мъжка, кога вънка студ за брошка. Братки, срам не срам, ще поискам аз от твоето жит избрано. Аз пък няма да ти дам. Така, сега кое ще кажеш? Кое? Кажи. Айде. За кое? Кажи за малките патенца. На разходка ходила патица с дечицата. Чакай. Всичките. Айде. Всичките им сила. Силно. Удари ичката. Айде. Малкото, олявото, средното, последно. Така ли беше? Да, се прави. Малкото, олявото, средното, последно. отишла лисичката долу до рекичката. Всички малки патета. Стани горе, стани горе. Разбегай. И Я кажи малкото.